какъв сън сънувах. Ох, още съм възбудена. Трябва да се поразходя, да утихнат страстите. Шофьоре! Шофьоре! Не отида да се гримирам. Няма да хода като някоя пачавра. Аз съм хубавица. Малко прическата, трябва да ходя на фризьор. Малко кремче. И какво бижу да избера? Готова, готова. Реших. Шофьоре! Шофьоре! Този пиандур как се мота? О, ето е та принцеса. Сега ще види тя. Така ти се пада, мръсен наркоман. Дайте ми! О, надменно принцесва, дано ти разбият малката магарешка глава. О, Сладорано, каква щастлива случайност. Пак се срещаме. Искаш ли да ти покажа къде жимо вътраците? О, не. След последната среща много ме болят зърната. Мръсен перверзник. Карай, шофьоре, карай далече от този мръсен червен гадняр. Дойде си пак тука. Пак си ми се разкарва с обувката, шеврантио. Ама не ме те спаси. Ти мама ти мамицата.